Кучето ти се проточва, когато те види. Влизаш през вратата и то веднага приема тази забавна позиция. Предните лапи разтегнати, опашката нагоре. Повечето хора вярват, че това е просто проточване след сън, нали? Това е напълно емоционален сигнал, който вероятно пропускаш. Днес ще декодираме това поведение и още 9 странни поведения, които кучето ти използва, за да говори директно от сърцето. Ако някога си се чудил какво кучето ти наистина се опитва да ти каже, ако обичаш кучето си, трябва да чуеш това. 1. Поздравителното проточване. Това очарователно проточване, което кучето ти прави, когато се прибереш у дома, не е случайност. Нарича се игрив поклон. Така кучетата канят другите да се свържат, да играят и да се обвържат емоционално. Когато го правят веднага, щом те видят, означава само едно. Ти си най-добрата част от деня ми. Те са прелени от ентусиазъм и искат цялото ти внимание. Игнорирането на този жест може да ги накара да се почувстват отхвърлени, дори ако не го имаш предвид. Само 30 секунди игра или обич му казва, че и ти си му липсвал. И за кучето ти този малък момент означава всичко. Това е начинът му да ти покаже, че те е чакал цял ден, че присъствието ти превръща всичко в празник. Не става въпрос само за физическо проточване, това е експлозия на радост, която тялото им едва може да сдържи. В тези секунди кучето ти освобождава голямо количество окситоцин, хормонът на любовта, точно както когато майка прегръща детето си. Науката е доказала, че това поведение активира същите мозъчни области, които се запалват, когато хората се срещат с любимите си след период на разделяне. 2. Пазачът на банята. Забелязвал ли си някога как кучето ти настоява да те следва в банята? Стои, гледа втренчено. Отказва да си тръгне. Може да изглежда странно, но ето истината. Кучето ти вярва, че си уязвим и то е на стража. В дивата природа членовете на глутницата се пазят взаимно в лични моменти. За тях затворена врата не означава уединение, означава риск. Затова остават наблизо, пазейки те в тишина. Казват ти, че нямаш за какво да се тревожиш, защото са там за теб. Не е странно. Това е лоялност в най-чистата й форма. Кучето ти предпочита да бъде неудобно, отколкото да те остави незащитен. Това е любов за него. Ти си най-важното нещо във Вселената и идеята, че може да ти се случи нещо лошо, когато си сам в затворена стая, го безпокои дълбоко. Неговият първичен защитен инстинкт, който се активира. Много кучета дори развиват тревожност от разделянето, само заради тези кратки моменти, когато вратата на банята се затваря между вас. За тях всяка секунда има значение и те предпочитат да стоят на студените плочки, отколкото да те оставят сам в пространство, което възприемат като потенциално опасно. Преди да продължим, ако обичаш кучета, харесай това видео и се абонирай за нашия канал, за да се присъединиш към нашата общност на любители на кучета. 3. Лизане на краката. Може да изглежда отвратително, когато кучето ти лиже краката, но за него това е пълна емоционална проверка. Краката ти носят пот, хормони и миризливи маркери, които разкриват къде си бил, как се чувстваш и дали си стресиран. Кучетата използват органа на Якобсон, специален сензорен инструмент, за да опитат настроението ти. Ако лиже повече от обичайното, означава, че е усетило стреса ти и се опитва да те утеши по единствения начин, който знае, с любов. Кучето ти е частично терапевт, частично емоционална гъба, лизайки лошия ти ден, крак след крак. Все едно се опитва да абсорбира цялата ти негативност и да я превърне в нещо по-добро. За тях миризмата и вкусът ти са като отворена книга, която им казва всичко, което трябва да знаят за деня ти. Скорошни изследвания показаха, че слюнката на кучетата съдържа естествени ендорфини, които се освобождават при лизане, усещане за спокойствие както за тях, така и изненадващо за човека, когото лижат. Това е поведение, наследено от вълците, които са лизали взаимно раните си, за да ги излекуват. Само че сега кучето ти се опитва да излекува емоционалните ти рани. 4. Обръщането на гърба.
Когато кучето ти обърне гърба си към теб и просто стои там, може да повярваш, че е ядосано на теб. Но истината е точно обратното. Това е един от най-високите знаци на доверие, които куче може да предложи. В дивата природа да обърнеш гърба си към някого те оставя уязвим. Така че ако кучето ти прави това в близост до теб, ти казва, че има пълно доверие в теб, знае, че ще го защитиш, чувства се достатъчно сигурно, за да спусне стражата си. Следващия път, когато се случи това, сложи ръката си нежно на гърба му. Това просто докосване казва, че и ти си там за него. Това е тих обмен на доверие и обич, който укрепва вашата връзка. За куче разкриването на гърба е крайният тест за доверие и когато ти го предлага, ти показва, че си неговият специален човек. Това поведение е толкова рядко в природата, че изследователите са го документирали само при домашни кучета и вълци, отгледани в плен, които са развили силни връзки с своите грижители. Глутницата на дивите вълци, само алфа членовете могат да си позволят този лукс, знаейки, че останалата част на глутницата ще ги защити. 5. Предлагането на играчката. Когато кучето ти оставя любимата си играчка до краката ти, може да предположиш, че иска само да играе, но е много по-дълбоко от това. То ти предлага най-ценното си притежание. Това е начинът му да каже, че обича тази играчка, но те обича повече. В дивата природа споделянето на ресурси е знак за дълбока връзка и уважение. И ако ти носи чорапи, обувки или случайни предмети, той се опитва да допринесе за глутницата. Той те вижда като семейство и иска да помогне. Не става въпрос само за време за игра. Това е любов, опакована в пищящ пластмас. Във всяка играчка, която ти носи, е като подарък, който ти предлага от цялото си сърце. За него предлагането на най-ценната играчка е като да ти предлага част от душата си. Това поведение има корените си в ловното поведение на предците, когато вълците са носели плячката обратно в глутницата, за да я споделят. Твоето модерно куче прави същото нещо, само че вместо лов ти носи любимата си топка или тази плюшена кукла, която винаги държи до себе си, когато спи. 6. Наклоняването на главата. Това сладко наклоняване на главата, което кучето ти прави, когато му говориш, не е само очарователно, това е чиста концентрация. Кучетата нагласяват ушите си, за да улавят по-добре тона ти, думите и емоционалните сигнали. И още по-удивително, те накланят главата си наляво, когато анализират емоциите ти, и надясно, когато се опитват да разберат командите ти. Това накланяне е кучето ти, което работи усилено, за да те разбере, декодира гласа ти, свързва думи с спомени и разбира как да отговори. Ти си най-важният глас в света му и това малко накланяне е доказателство, че слуша с цялото си сърце. Мозъкът му обработва всяка нюанс на гласа ти, всяка промяна в тона, всяка скрита емоция в думите ти. Все едно се опитва да види в душата ти чрез звука. Изследователите открили, че породите с по-дълги муцуни накланят главата си по-често, защото муцуната им блокира частично зрението им и трябва да нагласят ъгъла, за да те видят по-добре, когато говориш. Това е перфектна комбинация между виждането и слушането, която му позволява да разбере пълното ти послание. 7. Защитният сън. Начинът, по който кучето ти спи до теб, казва повече, отколкото мислиш. Ако притиска тялото си към теб, ти казва, че си неговото сигурно място. Разбира се, ако спи с лицето към вратата, той е на стража. Ще те защитя, докато си почиваш. Но най-емоционалният сигнал, когато спи с гърба към теб. Това означава, че има доверие, че ще защитиш най-уязвимата му част. Дори в съня си, той декларира лоялността си. Присъствието ти му носи мир. И когато сложи главата си на възглавницата ти, не е само комфорт, това е близост, сигурност и безусловна любов. Всяка позиция за сън е внимателно избрана. Всяко място, където се настанява до теб, е изчислено да бъде колкото е възможно по-близо, като същевременно запазва ролята на защитник. Кучето ти не просто спи до теб, то бди над теб дори в мечтите си. Температурата на тялото им, която е приблизително студига са по-висока от нашата, прави присъствието им утешително в студените нощи.
Все едно е жива завивка, която те затопля не само физически, но и емоционално. 8. Крадецът на чорапи. Когато кучето ти краде чорапите или бельото ти, може да повярваш, че е просто палаво. Но ето истината. То се опитва да остане близо до миризмата ти, до същността ти. Дрехите ти запазват най-силната ти миризма и тази миризма е като утешителна храна за душата му, когато си далеч. Често то се свива с чорапа ти в леглото си, само за да почувства, че все още си там. Не е разрушение, това е отдаденост. Те строят малки гнезда на любовта с нещата, които им напомнят за техния любим човек. Ти си техният дом и им липсваш. Всеки откраднат чорап е като парченце от теб, което пазят близо, когато те няма. Това е начинът им да се справят с разделянето, да запазят част от теб винаги при себе си. Носът на кучето съдържа до 300 милиона обонятелни рецептори, в сравнение с само 6 милиона при хората. За тях миризмата ти е като уникален пръстов отпечатък, невъзможно да се объркаш с нещо друго. Този мръсен чорап, който считаш за отвратителен, е за кучето ти съкровище, което му носи незабавна утеха. 9. Блокиращият на вратата. Спъвал ли си се някога в кучето си, което стои точно в прага на вратата? Не е мързел, това е стратегия. Кучето ти се позиционира в зона с висок трафик умишлено. От това място то може да види къде си, къде отиваш и може да влезе в действие, ако е необходимо. То мисли, че трябва да бъде близо, трябва да бъде готово. Вратите са преходни точки и кучето ти не иска да пропусне нито миг от живота ти. То не ти блокира пътя, пази го. Не става въпрос за контрол. Става въпрос за любов, бдителност и инстинкта да защити човека си. За него този праг на вратата е перфектната стратегическа точка, откъдето може да наблюдава всичко, което се случва в къщата. Все едно е тих пазач, който бди над твоето кралство. 10. Дълбокото въздишане. Когато кучето ти издава дълъг и тежък въздишка, това не е само скука или сънливост. Това е комуникация. Въздишка, докато си почива до теб, означава, че е доволно. Животът е добър. Сега, въздишка, докато е на щрек, може да каже, че нещо не е наред, но аз се справям с него. Те използват въздишката, за да изразят мир, фрустрация, дори любов. Най-мощната – въздишката на възсъединяването. Това дълбоко издишване, когато се върнеш, след като си бил далеч, е техният емоционален рестарт. Сега, когато се върна, те могат да дишат отново. Все едно цялото напрежение, натрупано по време на отсъствието ти, се освобождава наведнъж. Тази въздишка е освобождаването на тревожността. Това е моментът, когато най-накрая могат да се отпуснат напълно, защото техният свят е отново цялостен. Всяко от тези поведения е прозорец към душата на кучето ти. Те комуникират постоянно с нас, използвайки сложен език от жестове, звуци и позиции на тялото. Проблемът е, че ние, хората, често пропускаме тези сигнали или ги интерпретираме грешно. Кучето ти не е просто домашен любимец, който живее в дома ти. Той е член на семейството, който те изучава постоянно, който учи рутините ти, който усеща емоциите ти, преди да осъзнаеш, че ги имаш. Всяко движение, което прави в близост до теб, е изчислено. Всеки жест има значение. Когато кучето ти те гледа с тези големи и изразителни очи, то не иска само храна или разходка. То те изучава, опитва се да разбере как се чувстваш, от какво се нуждаеш, как може да ти помогне. Те са изключително емпатични създания, които са еволюирали редом с нас хиляди години, за да станат опитни читатели на човешките емоции. Те знаят кога си тъжен, преди да пуснеш първата сълза. Усещат кога си стресиран, преди да осъзнаеш, че си напрегнат. И най-важното, те винаги са там, готови да предложат утеха по своя уникален и безусловен начин. Помисли за всички онези моменти, когато кучето ти е било там за теб, трудните дни, когато си се прибрал изтощен и то те е посрещнало, сякаш си най-важният човек във Вселената. Нощите, когато не си могъл да спиш и то е седнало до теб, предлагайки ти тиха компания. Моментите на радост, които сте споделили, разходките, игрите, простите моменти на спокойствие заедно на дивана.
Всичко това изгражда връзка, която надхвърля вида, приятелство, което не иска нищо в замяна, освен присъствието ти.